Super. Jako. Super. Ajde na zdrave. Es zwei Minuten. Napravi mi stoji, ne znam, 99 pres tapata stena. Ugrada. Fakir. Maketi i tren. Da napravi giva da se zainteresuat. Ще пропусна. Добре, как това пропуска, като е в него, бе? Това е пак и живя. С снайпер или с помпа или с какво ли не го стрелях? Няма, мърда си. Видях човек така. Видях с очи. Ужас.
Кто затмение? Знам от къде стреля, той ме дразни. Топ фор ситуационе. Как се опратва? То не е ли извън зоната там, какво ме стреля? Ау. О май гад, това е на дървото. Другите трима къде са? Ще е пръдна. Как? Живея на света, заклям се! Добре, дори го знам къде. Горе долу. Вашето е, че нямам щит, а той сигурно има. Ето защо пред тук демидж. Mm-hmm.